Най-добрият ни лекоатлет в дисциплината тласка на нога е Георги Иванов. Има микротравма на безименния пръст на тласкащата ръка. Прогнозите са до 10 дни. Тя да отшуми и Иванов да е напълно готов за стартовете в дисциплината на 18 август. Той лети на 5 август и ще има 11 дни за аклиматизация. Наистина, ако тази травма не беше се случила на Балканядата, класирането на европейското нямаше да е това, което е. Може би можех да се боря и за медал. Не може би, а можех да се преборя за медал. Просто имах мал шанса да се контузя на Балканядата и все още да не мога да тласкам нормално. Иначе съм здравословно много добре. Чувствам се много добре в формата, в която съм в момента. Просто трябва да се оправя ръката и всичко ще бъде наред. Георги Иванов, който е военен спортист, за съжаление ще бъде в Рио без своя треньор Борис Воденичаров.